разбирам за какво се карате, парада барате. Биги, те такива мрени като моя хуй от струма вади не кълве. Време ти да ме вземето предаване. Надали ебенги, кьораво са като елате в отбора ми. Обучавам изроди, бъркам опликчета, те тавая ми стари. Алчни чичковци, разработки какви сте калитковци. Политяги, миришите на митри, no entry, ще ви ходим бавно. Меки китки, на ящи карантика, наплетете се на плитки. Ремусите ич не са ви плитки, цъфнали маргаритки. Тук треба и ще играе братвата. Един приятел ми я подари. Тафия, бачка огората трапер. Оха, има снимки с три пичета, чисто голи по смолборд. България, превано каква пренастройка. За този стил оффроуд, гъди мъди домашен комфорт. Нали съм бакър, направени за бал.